Официални гости на събитието бяха министърът на туризма Николина Ангелкова, областният управител Детелина Николова, заместник-председателят на КРИБ Димитър Димитров, представители на Българската агенция за инвестиции и Изпълнителната агенция за насърчаване на малките и средни предприятия, кметове и председатели на общински съвети. Номинирани за наградите са общо 20 компании, работещи на територията на съответните общини в областта. Мария Кирилова, председател на КРИБ Добрич, откри церемонията по връчване на наградите. Областният управител Детелина Николова приветства участниците. Поздравявам Конфедерацията за тази инициатива, която откроява значимия принос на фирми от нашата област в различни аспекти на корпоративната социална отговорност с фокус върху грижата за хората. Техните заслуги и постижения са в посока на подобряване на инфраструктурата в областта, развитието на селското стопанство, новаторски решения в производството, инвестиции в човешките ресурси, материалната база, капацитет, инвестиции в градската среда чрез публично-частно партньорство, спонсорство и благотворителност. Аз лично силно вярвам в това, че когато говорим за мисията на една компания или на един бизнес, тя не може да включва само бизнес цели. Тя трябва да има някакви цели, наистина ориентирани към обществото, ако считаме себе си наистина за големи отговорни компании. Димитър Димитров връчи наградите грамоти на 20 фирми от региона. От Добрич бяха отличени хлебопекарна Радибред за запазване на българските традиции. NPI България Булмат за инвестиции и осигуряване на голям брой работни места. Добруджа Билдинг за партньор на община Добрич в благоустройствени мероприятия и инфраструктура. Фирма Рада за повишаване на заетостта на територията на община Добрич. Елмарк Индъстрис за осигуряване на работна заетост и инвестиции. Господинов Строймаркет за благотворителна и социална дейност. Кметът на община Добрич Йордан Йорданов поздрави наградените фирми. Бизнеса, местния бизнес, който е на местно ниво, е гръбнака на една икономика. И като всяко нещо, тази икономика, поне според мен, има нужда от промяна на своето ДНК. Мисля, че през последните няколко месеца ние доказахме до каква степен можем да работим тясно, можем да помагаме на местния бизнес, за да променим въпросното ДНК заедно. Така че поздравявам всички онези, които имат принос в развитието на социалните дейности в града. Надявам се да продължаваме да работим все така добре, за да можем да променим икономическото ДНК на град Добрич. За принос в развитието на цялата област бяха наградени пътно строителство Добруджански хляб Изида Сави Макс, едноличен търговец Давид Джавид Байтула. Специални награди КРИБ даде на Албена, Орихите и фирма Катина. Министър Ангелкова връчи наградата на Албена и поздрави присъстващите. Изключително удоволствие за мен да връча тази награда на Албена като социално отговорен партньор на община, но тя е социално отговорен партньор в сектор туризъм. Албена притежава изключителен туристически продукт с много високо качество. И аз бих искала лично да поздравя и господин Краси Станев за усилията, които полага толкова години, така че Албена да бъде свързана с марката България и с марката високо качество.